Фондация Направи добро за непознат с дарение към комплексът за социални услуги за деца и семейства в Русе Еквилибриум. Центърът бе подпомогнат с продукти от първа необходимост, като брашно, захар, олио, ориз, макарони, а за най-малките са закупени памперси и адаптирани млека. Помощите ще бъдат разпределени на около 30 семейства, които ползват услугите на Центъра за обществена подкрепа. Днес така сме щастливи, че посрещнахме дарението от фондация Направи добро за непознат. Хранителни продукти, много памперси, адаптирани млека. И освен на фондация Направи добро за непознат и специално на господин Свилен Максимов, искам да благодаря и на другите, които откликнаха. Наши приятели, фирми, самишленици, които не ни забравят и помагат на децата и семействата им. Благодаря.